Привет, прекрасна, разкошна! Отдавна не съм чела с обикновени карти. Днес, именно чрез тях, ще видим какво ще ни покажат те за човека, който в момента не е до теб. Ще видим какво е настоящото му отношение към теб, какви са чувствата му, какви са намеренията му и дали предстои да направи крачка към теб. Въпросът към обикновените карти ще бъде: ще се върне ли той при теб? Напомням, че това общо четене може да не резонира с всеки. Вземи само онова, което усещаш за свое. Знаеш, личните тълкования се заплащат. При интерес пишеш на лично. Разклада ще бъде 5 картов. Колко са мънички тези карти, забравила съм. Какво е чувството да се гледа с тях? Добре, червени бои. Добре. Така. А сега нека чукаем шепота на обикновените карти. Какво е настоящото му отношение към теб? Тази карта показва човек, който все още държи ситуацията в съзнанието си, но подхожда по-скоро разумно и предпазливо. Има мислене върху случващото се и желание да разбере как би могло да се развие нещо между вас, нещата между вас. Тройка трефа не е карта на пълно безразличие. По-скоро показва интерес, мислене и желание да се види дали има възможност за развитие, но без пребързани действия. Какви са чувствата му към теб? Тук чувствата изглеждат по-скоро задържани. Има желание за сигурност и стабилност, но човекът не е склонен да покаже всичко, което усеща. Четворка каро може да показва и привързаност към познатото, към това, което вече е било изградено между вас. Той може да мисли за връзката като за нещо, което не е било напълно без значение, но в момента пази емоциите си под контрол. Какво е намерението му спрямо теб? Тази карта става по-сложна. Осмица купа показва отдалечаване, емоционално отдръпване и опит човек да остави нещо зад себе си. Това не означава непременно, че чувствата са изчезнали. По-скоро показва, че в момента той има тенденция да се дистанцира, защото не знае как да реши емоционалната ситуация или смята, че трябва да продължи напред. Затова на този етап намерението му не изглежда като категорично връщам се, а като изчакване и дистанция. Ще предприеме ли действия към теб в близко бъдеще? Това гледаме в четворка купа. Тя отново носи застой. Тук има усещане за човек, който мисли, наблюдава и преживява ситуацията вътрешно, но не действа активно. Възможно е да има момент, в който той да се замисли за контакт, но да се откаже или да отложи действието. Това е карта на колебанието и емоционалната затвореност. Тоест, в близък план картата не показва особено бърза или категорична крачка. В следваща карта гледаме, ще се върне ли той при теб? Девятка каро е по-положителна като финална карта. Тя показва възможност за ново развитие, новина или промяна в обстоятелствата, но не дава усещане за внезапно връщане без предварителна промяна. След двете карти на отдръпване, осмица купа и четворка купа, девятка каро показва, че ситуацията не е напълно приключила като възможност, но развитието зависи от това дали човека ще излезе от сегашната си пасивност.
И така, прекрасничка, картите показват човек, който не е безразличен, но в момента е по-скоро отдалечен и затворен в себе си. Има мисли и емоционална привързаност, но между тях стои силна тенденция към изчакване и бездействие. Финалната девятка каро все пак оставя отворена врата за новина, контакт или промяна в ситуацията, но по-скоро след период на колебание, отколкото като незабавно връщане. Тук картите не казват категорично той ще се върне, но определено не показват и окончателно затворена врата. Надявам се, този разклад е бил полезен за теб и да ти е дал някаква яснота за теб, за твоето сърце, за твоята душа. Надявам се нещата да се развият по най-добрия начин, съответно за теб, така както ти ги искаш дълбоко в сърцето си. И сърдечно ти благодаря, че отново беше с мен в Шепот от карти. Един хубав и страхотен ден от мен!